да завърша сега вече заключителна част, защото се оказва, че имам още много неща да си кажат и все, нали, като чуя клипчето, не ме задоволява това, което съм казал. Имам много неща. Те са, вижте, тия неща са и неизразими. Тия теми са неизразими. Те са безкрайни. Вечно може да се мисли, да се кажат нови и нови неща, да се погледнат нещата от друг ъгъл и така нататък. Вижте, автентичният антикомунизъм съответства на една също така автентична дясна философия. Истинският антикомунизъм може да намери така проявата си в средите на десницата. Значи ние, ако имаме автентична десница, това ще бъде, нейната автентичност се дължи на това, че те са автентични антикомунисти. Такива хора у нас, знаете ли, уви, са много малко. Много малко са автентичните антикомунисти. Иска се много време. Също така и автентичните десни, дясно мислещи хора са много малко. Те са едно малцинство. Значи има една огромна маса от хора, които не знаят какви са, нито имат особени ценности, убеждения и така нататък. Не им пука какво ще става. Те си грижат най-вече за търбуха, за кебапчетата, ракийката, салатката, биричката и така нататък. Това е огромната част от нацията. От другите, които са активните, нали, сред тях най-активни са, разбира се, бившите комунисти, сега вече преоблекли се, както вълците в овчи кожи, правят се на много кротички, добрички и така нататък, крадат яко, здраво, експлоатират, гаврят се по същия начин. Само дето не убиват, а чат пати убиват. Нали, но не убиват такива като мене, защото аз, нали, кучето си лай, кервана си върви, какво преча, аз с какво мога да попреча, аз примерно повлияя на 10-20 човека и така нататък. Аз смятам, че на един човек да повлия, за мен това е успех. Но както и да е, да не говоря много, че тук виж ме докопали да ме прибият, защото пък ще кажат, кой си ти пък ти да ни изобличаваш нашата съкровена същност? Абе ти, Ангел Гринчаро, знаеш, че трябва да те прибиеме най-малко, да ти щупиме кокалите, да не смееш много-много да говориш, твоята голяма уста да я затворим най-накрая, защото аз, нали, общо сето виждате, не си поплювам и казвам точно това, което мисля. И точно това е най-неприятното на другарите комунисти. Някакъв си той там ще мисли ти кой си бе, за да мислиш самостоятелно. Я го вижте, нали, ми се подиграва съответно. Комуноиди, аз такива ги наричам, нали, те са и българи и всякакви. Уви, много малко са автентичните антикомунисти. И на тази основа много малко са автентичните дясно мислещи хора у нас. Вижте, то няма, как да кажа, аз не апелирам да бъде някой, нали, завършен антикомунист, цялостно развита антикомунистическа душевност, ценностност и така нататък. Разбира се, има някакви базисни неща. Те, ако са на лице, всичко останало ще си намери мястото. Аз, примерно, сега ще рискувам, не мога да приема, че са автентично десни някои хора, с които тук аз не ги познавам лично. Примерно ще ви дам един пример с хайде този да бъде Радан Кънев. Нали? Той е блогър, известен и така нататък, адвокат и привърженик, нали, на дясната политика, дясно мислещ човек. И стана и политик, и ето сега е в националното ръководство на тая партия Демократи за силна България, на която и аз не крия симпатизирам. Сега ето ние с него би трябвало да имаме еднакви ценности. Той човек обаче, мен специално, ме мрази страшно много и неизвестно за какво. Аз не знам какво съм му направил. Страшно много ме мрази. Примерно, давам един малък пример. Аз му изпратих, подарих му една моя книга, помоли го, ако желая така да си каже впечатлението. За мен лично е много интересно. Никакъв отзвук, никакво неудобство, че мълчи. Значи мълчи вече трета година, тая първата книга, която му подарих.
Мълчи, поне да беше казал ангел, нали, книгата ти ми прочетох е горе-долу, нали, аз имам забележки, но това е нормална човешка реакция. Пълно мълчание. Ужасно високомерие. Това не може да бъде. Това не е присъщо на една личност. Защото аз изведох автентичния антикомунизъм, ако се спомнят. Уважение към личността, достоинството, свободата на другия човек. Аз може да имам някакви грешки там от негова гледна точка в моите анализи. Аз съм писал за целият този български преход, така книга му изпратих. Аз съм бил доста активен в вестниците на СДС, на демократичните сили във всички тия времена, 20 години. Публикували съм и много статии и така нататък. Придобил съм някаква, така, някакъв авторитет, може би, за дадени хора. Други хора, не знам защо. Как ще го мразиш някой за това, че мисли по свой начин? Нали, може ти да си много по-добър в тая насока, обаче пък не бива да показваш една така нескривана прогноза, отвращение и едно такова високомерие спрямо друг човек. А ето този Радан Кънев спрямо мен, много пъти примерно аз му задам въпрос в Бога, мълчи като, хайде да не казвам като какво. Мълчи с месеци наред и не смее да каже една дума. Примерно нормалната човешка реакция, как те запитат, ще отговориш. Е, сега той се мисли за много велик. Нали, същото това пренебрежително отношение към другите е симптом на комунистическия менталитет. Или черта на комунистическия менталитет. И много други такива неща. Нали, аз бих казал, ето сега ще кажа нещо. Аз изпратих същото там своя книга. Два пъти я изпратих. Лично до Иван Костов. Защото той е главният герой на тая книга. Иван Костов, разбира се, също не ми отговори. Не е нормално. Не е нормално и той постъпва много глупо. Сега единственото оправдание, защото той не е глупък човек, ако книгата все пак не е достигнала до него. Но аз смятам, че е достигнала след като два пъти и даже втория път лично да му я предадат. И пак мълчи, можеше да ми напише едно писмо, нали? И ето аз съм такъв, че няма да скриеш, кажа в Бога. Иван Костов ми написа писмо. Глупаво е. Сега да не говорим, нали, пак да се върна на този Радан Кънев. Не знам откъде ме е намразил и за какво. Но омразата към една личност, омразата, нескриваната омраза, е сигурен признак на комунистически менталитет. На... Също така високомерието, даже ето самите комунисти и техния вожд Ленин ли говорил, че комунистите заболявали от комунистическо високомерие и той ги упреква това. Нали, ето аз съм бил принуден да уча тия негови статии. Има ли такова високомерие на уважение, неестественост, безчовечност, грубост, злоба, завист и така нататък? Всички тия долни отрицателни черти не могат да бъдат част от менталитета на един дясно мислещ човек. За което казах, първото е да уважава другата личност в нейната различност. Така, жалко е, че е толкова много толкова малко хора, изключително малко хора у нас имат този менталитет и горко не какво ни очаква. Тие, които се занимават с политика, дясно ориентирани политици и така нататък, трябва да акцентират тъкмо върху тия нравствени страни. Нали, ако един десен политик бъде автентично десен, той ще има едно съвсем друго поведение. По друг начин ще се отнася, по друг начин ще общува с хората, да бъде разбран и така нататък. И по медиите няма да говори високомерно, няма да се мисли за най-умен, ще изслушва най-внимателно другата страна и така нататък. Ще бъде диалогичен и прочее, и прочее, и прочее. Това е най-важното. Най-важното е това. Огромното морално предимство на антикомунизма и на дясната философия, политическа философия и жизнена философия, бих казал, е точно тази. Огромното предимство е морално предимство. Ето с това ще завърша. Благодаря за вниманието. Предимство, разбира се, на антикомунизма пред комунизма.